Той е най-младият затворник в света. Никога няма да познаете какви неща е направил. Дани беше само на 7 години, когато му хрумна една ужасяваща идея, която ще ви накара просто да настръхнете. Той беше син на двойката Ашли и съпругът и Джон, които наскоро се преместиха в Ню Йорк след появата на второто им дете. След няколко дни двойката реши да отиде до местната пицария, защото децата имаха обедна почивка. Очудващо, но те решиха да отидат до пицарията сами и оставиха Дани и неговата 7-годишна сестра сами в къщи. Те си помислиха, че Дани ще може да се грижи за своята сестра и няма да ги има само за около 30 минути. Веднага щом те излезнаха, момчето си играеше с сестра си в кухнята, докато се случи нещо смразяващо. Той реши да сложи сестра си в печката, след което да я включи. Когато родителите се прибраха, те усетиха миризмата на изпечено месо. Първоначално те си помислиха, че това е миризмата на пицата, която току-що са купили. Майката реши да отиде до кухнята и да си вземе една чаша с вода. И видя какво се случва. В този момент тя изтръпна. Ако знаете какво направи след това момчето, на 10 000 лайка пускам част 2.